Svaki gosti na kraj, posreštat mojite deca. Mlado ženec najkrasiv, vište dnes je mojet hubav sin. Alali amen dar, amareća bezgen, ma barba lipe mu kava lezgen. Kasman ga močavo, angel me gerezde, najbaro bi javke rava. Каква красива приказна сватба, чудни младоженци гостите си казват. Нека любовта им е в сърцата, както е изписана и на лицата. Ми бори келела меча бея, ой ми кукла олома ми кени. А ти бе пия в керая, паре лепина валенге живино. Ađi kerja makava dive, a men si jam zare bahtale. Shuzhi bori man largam, bud pare onake, a men hađigam. Bukata krasiva, umna i štosliva, vleze ća v domani, ubičat ja sinani. Edin za drug sa damata rodeni, od Boga neka sa blagoslovreni. Каква красива приказна сватба, чудни младоженци гостите си казват. Нека любовта им е в сърцата, както е изписана и на лицата. Карагитео! Йосо! Сей, сей! Йосо! Сей! За скарагите спасямо! Я сам. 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 Я с
Посъв него да звучи специално за най-красивата болка. Посъвът от нейното тяло специално. За най-красивата болка специално. Ya, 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 ya
най-щастливото на Алекси Холанда. Позови от най-щастливия татко. Позови за Нема Добрицеса за най-красивата Боха специално. До сега. Помисли, помисли. И още голяма пара специално от най-красивия татко и от най-красивия момчо специално. Казови за принцеса Сабринка, за най-прекрасната вълка, а после от нейния прекрасен татко. И аз Сабе, за принцеса Сабринка специално. Майно! И от нас е то специално. Ано! Я съм е куче! Я съм! Сек, сек, сек! Пусига! Голяма сватба ще направя сега. Хубава! Ще се пие два-три дена веселба. Тя е наша гордост, най-голяма. Сиди!
Андрей Русев в много специални посеби от кучето посеби за най-красивата болка, за най-съзвия папа, за стара чийте специално чисто много на Андрей. Майма! Мисли по тези! Yeah.
Чисто мода, Жан Сенер. Промозовано за най-красивото Бога специално. За нейния прекрасен брат специално. Айно! Let's go.
Саша Риго. Отново специално за най-красивата болка. От нас е да позови специално. Лайно! Всички гости на крака посрещат твоите деца. Млада женес най-красив. Sevgilim, her şeyim.
Много поздрави за всички дами от нас и на най-вече за най-красивата вокал специално. За най-красивата толка специална Албания. Точно ми гра! С мамбара, самата и гостя!
се посвети за тайна сивата бомба специално. Хайде!
честна Лодора, Алиси Гората. Послуги на новата Соби, послуги за лайка си от Бълка и за най-щастливия татко. Послуги! Айма! Йоса! Yeah.
Хайде колеги, чисто нота на Excel. Особия много специално за вътре и гости са ми от прекрасно семейство. И са седво са най-добрите кабацата от вътре и гости специално. Ехаме!
принцеси! От бабата са нейните принцеси, за нейните лиси и за най-красивата болка. От бабата ви е специално за нейна прекрасна фамилия. Айма! Ясна беба при госе! Сима Господи, отново продължаваме позови специално от Баба Неби е специално позови за нените прекрасни носи. Чита! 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 А Чита Храл и Тони Старалов. Позови отново от Баба Неби е са най-красивата булка за нените прекрасни носи. Прошто ли
Сълъща си, майка си, знам къде отиваш ти, при любовта на сърцето си. Отново специално даде ми гости, позови за най-прекрасната майка специално Айде Гамбуров и позови за тяхната принцеса, за най-красивата булка.
ovde zlatna žena, a novu pozovi specijalno Vladimir i Goše za njegovata zlatna žena, za najprekrasna majka, specijalno. Yeah.
Соне, поздрави от мама от най-красивата болка, поздрави за най-щастливия татко и за най-щастливата майка специално. Поздрави я! Субтитры сделал DimaTorzok.
Da, te las pe aia. Oh,
Изпълнението на Билихан Маце продължаваме позови за най-годините братия специално. Отпата ни гласе. И са най-сусивата, са най-визонната майка. Позови специално. Акана! Йошо Бесенко! Торгяна с нас са попра. За Виктата, за малко конаре спасяно. Йошо, Йошо. Yeah.
Изключение на Русана! Я сам не пицы! Позови от дядо Стойчо, специални позови за неговите прекрасни деца, за Асето специално и за най-готиния свет за Господа. Позови за най-красивата вулка, децата порасаха. Господи га! За европаретите, за дядо Стойчо! Дамо! Я с вами! Една европейска парижка от тазето от семейния космар. Особи са най-красивата болка. Са най-на прекрасни родители специално. Продължаваме, колеги. И са най-добрия татко. Са дядо Стойчо от тазето позови. Хайдо! Децата ми порасаха. Дай да ти дам още две, да посрещам
Специално. Това е нейното любимо изпълнение. Oh,
И
We'll
Sergio, Sergio. Yeah!
заповедна колеги в калиборите. Кто сега? Браво, бате Сали! Готяли! За прекрасно младо семейство! От най-щастивата майка! Ако обичат всички сватове, нека да заповядат от верандата! Айде, бате Госе! Сари принцеса Цума, а Марина има си бори плечи позови от подачката на хората от сватбарката, позови за сватовете специално и за най-красивото младо семейство. От Дизелия специално. Продължаваме, колеги. Я сам е! Сърдиши, ето нема!
Айде, посови от най-година до майка, дава ти жена специално. Посови с сватбата и са най-години да му дължим си специално. Месо женство сърбе си кола. Посови да... Посови госи от тази жена. Са прекрасно на младо страничко. И сватбата се за сватбата. С сватбата специално. Със сватовете са най-котелите татковци. Сапата е сен за сватбара. Са дошката светяна. Са сватбиките. Чия съм уча утро. Утбата. Има се и добре се. Утбой тълбар. Пака е геолен. Са стохая. Има се и добре се. Утбой тълбар. Yes, sir.
Айде, колеги, Мари, Борис и Марка, после ви много специално най-годния добра се от водаце на хората, да поздравява най-красиво домано семейство за сватовете и за всички гости. Всички знаят, аз из групе Марка. Марка, душмана Рубаста. Диджей аз и на всички и му гажда.
само лъжеци. Хайде! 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 Оригинално шифте, после ви са баба не бие специално. Yes. Yes, оригинално шифте. Самоковския кючек продължаваме позови за Славето, за Серго и за гостката специално с най-години добратчета. Точно нега! И за Диана Стойца! Я саме! Я ще кучиски! Я са! Са Славето специално! Хайде, Славе! И небото! От Чочи и неговата съпруга, за сестричата, за Гага и от Гага, за Чочи и за цялото му семейство! Опатка Серго, за големия Серго! И косека продължава! Йо, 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 йо!
Oh,
особено женците пиромо. Yeah.
oy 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 yüreğimi yakıyor Yüzüme dediğimi bakıyor canama da yakıyor Yüzüme çocuk oynuyor İnsan avdığı da aşkı buluşa ve aziz kum ve marka Aşkı kum besli oku bizden sıçkı dosti Ya şöyle çok original ne? Geri geliyor Çok güzel duyuyor Sizler için çalıyor Sizler için aziz bu Sizkisi yok aziz bu Thank you.
Съсивите родители на младоженците с песента на Азис Груп Всичко си имам, Господи! Айде, я шамате! И за майката, за майката! Yeah.
Седна нас из груп за пялата риза. Само се чеша долу и със сватовете. Хайде си из груп! Хайде, Саша и Чичо! И не сега една голяма пара от Чичо на специално. Пари. Оригинален поздрав от
и за птица младоженците, песента е семейно щастие и е само за младоженците. Айде запри, айде си бабо! И за хасата да запри. Финал е 50 точки в брой. За Азистро от бати запри. Айде малко семейство! Още повече ми дава. И да ги дай така бабло поздрави от нас и за младоженците. Айде! Клеопатра. Айде се сватаме три! Азис. Let's
за сивия татко, за Георги. Продължаваме песента Бари Аргюм, чая Бари Аргюм. Оригинално е на 10. Хаймо! Бари Аргюм, чая Бари Аргюм.
studio DJ Kogo 4K.
شو جو